сега сме направо в саваната. И Аничка, тя е безстрашна. Тя излезе тук на улицата, където е опасно, където има лъвове, хиени, зебри и жирафи. И тук виждаме как на улицата, ако можем така да наречем тази улица, това е черен път, са жирафите. Те са прекрасни, тъмно петнисти и си хапват и нагледат. Обаче не ни обръщат много внимание. Ето я, Аничка. Как е чувството, Аничка, да си там, където не трябва да си там? Ивата, да знае фото по мен. Да, махай. Айде, жирафите.